Добър ден! Сега ще играем Gorilla Bob, продължението на първия клип. Това е точката. Така, дами и господа, така, да, може да се каже. Какво? Аз съм си започнал как ти бях. Така, нали? Стига, бе! Така, както виждате, играта си е бива. Аз това го казах, може би. Извинете за миналия клип, че по този начин бъгна. Нали? Извинете ме. Да, нещо тая към тази студия. Нещо. Абсолютно. Стига, бе. Стига, бе. Така. Тошка, говори нещо на зрителите, де, защото аз забрам да говоря. Тошка, говорите нещо на зрителите, де, те обичат да им говорим. Да не стоят като някакви аутсайдери, бате. Така е. Бате стои като някакъв аутсайдер и си вика, добре, това е гати, има умния клип, бате. Абсолютно. Това е така. Не, абсолютно, абсолютно. Значи, хора... Да. Макар, че на първия клип вече имам 7 показвания, го качих днеска. Се надявам и на това да имам доста гледания имах, но пък никой не пише коментар. Аз обаче не видях дали са абонирали някой, дали се е абонирал. Бати колко хора ме подгониха. Така, аз и половина свършвам. Да. Аз по принцип... Аз по принцип...
добре, горе-долу мисля, че играя, но аре хора, моля ви се, пишете коментари. Ама виж сега, бате, те понякога коментари, знаеш кои могат да пишат? Само те, които имат такова. Само те, които имат регистрация в YouTube. Нищо, бате, не се им показвам. О, fucking bitch! Fucking bitch. Гати, аз колко бързо го отепахте. Колко бързо ги бихте двамата. Добре. Така. Готов съм. Сега колко сними, колко ще... Така. Ей това ниво и последното ниво вече ще правя специален клип. И после пишете на коментарите, това ви казвам, регистрирайте се, много е просто да се регистрираш. Моля ви се, пишете на коментарите каква игра да почвам. Тера да почвам, лигата ли, казвайте. Ето както виждате, аз вече си инсталирам League of Legends. Доста добре върви. Защо? Маните го това нубър, маните го, той нещо не разбира. Гледай го как му се пази. Да. Само пишете коментарите и най-вече... Rocky Beaches! Дари ме. Хора, извинете, че аз не говоря през цялото време, това е просто някакъв бъг, че не говоря, надикам се. 9 минути, аз мятам на 12-та минута да приключваме, сега го минавам това. Не си е баш толкова лесна играта, бате, колкото. Сигурно някои от вас си викат, играта е най-проста игра, която съм играл. Не. Аз съм на изи, айде, признам си го. На изи съм и съм баш такъв. Нищо, бате, умрях. Да, смешно.
bitches. Но отначало съветвам всички да си купат картечницата. Да съберете 12 000 за картечницата и оттам нататък вече да си я менкате и да си апгрейднете и да си вземете такава бутилка, която аз си взех. Не струва много. И така. Аз пък кога взех дневни животни? Така ето го бос е тука. Да. Много як бос. Rocket Poker. Fucking bitches. Fuck your bitch. Fuck your bitch. Fuck your... Obigo, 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 Obigo. I'll kill him. Така, отварям шопа. Стига си ебал. И така, хора, ще направя специален клип за... Специален клип ще направя за... Това. Специален клип ще направя за... Финалния бос.